Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Вие питате, а аз отговарям. Коя съм аз? Аз съм доктор Благородна Макева, юрист по образование и правозащитник по призвание. Освен, че съм юрист, съм с над 23 години стаж в системата на МВР, бивш заместник директор на Главна дирекция Национална полиция. Била съм член на Националния съвет за равенство между мъжете и жените, също така и член на Националния съвет за финансова компенсация и подпомагане на пострадали от престъпления, председател на Постоянната комисия по правата на човека и полицейска етика и по-настоящен съм независим консултант по въпроси, свързани с правата на човека. Консултирам организации като Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа по различни проекти, свързани с наказателно-правната защита от домашно насилие, както и към момента съм консултант на УНИЦЕФ в България. Работя с неправителствения сектор в страната, предимно по теми, свързани с защитата от домашно насилие. Затова и в този канал ще видите повече отговори на въпроси, свързани с защитата от домашно насилие. Но аз съм тук, за да мога да отговоря и на различни други въпроси, които са свързани с това как по-ефективно да комуникирате с органите на полицията. Както казах, близо четвърт век съм била част от тази система. И за да могат гражданите по-ефективно да се възползват от услугата сигурност, която предоставя полицията, съм насреща да отговоря на вашите питания. Как смятам да функционира този канал? В описанието на канала има посочена електронна поща. Така, всеки един от вас, който желая да зададе въпрос към мен, на който иска и търси отговор, може да го направи на този електронен адрес. А аз самата, след като прегледам въпроса, който ми е зададен, преценя дали от моята професионална компетентност, защото тук ще получите единствено отговори на въпроси, по които аз се чувствам компетентна, ще запиша видеоклип и ще го кача. Без, разбира се, да адресирам отговора си към този, който ми е изпратил въпроса, за да запазя неговата анонимност. Разбира се, въпроси може да поставяте и като напишете своя въпрос като коментар под това видео или под някои от другите видеа, които ще кача. Какви теми, както казах, смятам, че добре би било да бъдат коментирани и на които аз мога да дам отговор. Комуникация с полицията, защита правата на лицата, пострадали от домашно насилие, темите за децата в контакт с закона, темите за пострадалите от престъпления и техните права и как по-ефективно да се възползват от наказателно-правните инструменти, които имаме налични в нашия процес. Темите за безопасност в дома. Затова и едно от първите видеа, които смятам да запиша, ще бъде посветено на това как да бъдете по-сигурни и как да обезпечите своята безопасност или поне да обезпечите в по-висока степен, тогава, когато сте подложени на риск от насилие в семейна среда. И като казах семейна среда, защо ми се иска да говорим за тази тема като тема, която засяга всички ни? Защото домашното насилие е обществен проблем. Домашното насилие не е личен проблем. И за съжаление, позволявайки на деца да растат в такава среда, ние ги дамгосваме и те стават, репродуцирайки поведението и характеристиките на единия или на другия родител, на насилника или на жертвата, стават или жертва, или насилник в своя зрял живот. И за да не проваляме бъдещето на нашето бъдеще, ние трябва да постъпваме отговорни, да бъдем отговорни, да не обръщаме глава, когато виждаме нещо наредно да се случва при съседите и да не разбираме този проблем като техен единствено, а да се сещаме за онази българска мъдрост, която казва, че когато дими в съседите и се подпали къщата и твоята е в опасност. Не забравяйте тези неща. Така че, ако имате въпроси към мен, искате да ги зададете, използвайте начините, които посочих, задайте ги към мене, а аз обещавам да се постарая да им дам отговор.
защото вярвам, че по този начин отговора на тези въпроси ще достигнат до повече хора, които евентуално се нуждаят от тях. Благодаря ви, че сте с мен.